Патрулен екип от автоконтролори, пътен контрол от управлението в Горна Оряховица били изпратени след 22 часа по сигнал за водач в нетрезво състояние, подаден от двама граждани. Дежурният ни изпрати на улица Свети княз Борисов в Горна Оряховица, където по сигнал от граждани беше задържан граждански арест по-точно осъществен от двама водачи, които са забелязали лек автомобил, движейки са криволичайки по пътното платно. Същите го застигат, спират го, вземат му ключовите до идването им на място. Ние без тяхната намеса нямаше да може да го установим водача. Полицаите веднага направили на шофьора проверка с дрегер, който показал рекордното количество от 4,56 промила в кръвта му. Солидно почерпеният шофьор отказал кръвна проба и бил задържан за 24 часа в полицейското управление. Не е разказал какво количество точно алкохол е употребил, просто е имал някакви семейни проблеми в къщи, където след употребата на алкохол запалва автомобила и потегля в някаква посока. То е задържан, защото в последствие в това си състояние най-вероятно щяло да стане нещо доста по-страшно на пътя. Провинилият се водач до момента няма регистрирани сериозни нарушения на закона за движение по пътищата. По случая е образувано досъдебно производство.